Точно 12. Започва обзорът на водещите новини. Това е обедният осведомителен бюлетин на Българското национално радио. Най-напред акцентите. Токът за бита няма да поскъпва до средата на следващата година, заяви премиерът Николай Денков. Разбита е схема за измама с помощни средства за хора с увреждания. Отново протестират работещи в центровете за спешна медицинска помощ. Продължава да гори горският пожар край Чепеларе. И още с бюлетина. Киев и Одеса станаха обект на нови руски ракетни удари, а Русия обвини Украина, че е извършила най-мащабната досега атака с дронове на руска територия. Следват новините в подробности. Пред микрофона е Николай Петров. Добър ден, уважаеми слушатели. Премиерът Николай Денков даде уверения, свързани с цената на тока за бита. Държавата няма да допусне поскъпване до средата на следващата година, а след това, ако има увеличение, то ще бъде, цитирам, няколко процента. Денков се позова на предлаганите промени в Закона за енергетиката. Законът за енергетиката предизвика определени вълнения и опасения, че може би предстои съществено увеличение на цената на тока. Искам да уверя всички български граждани, че това няма да се случи. Цената на тока за бита ще остане без промяна до средата на следващата година. Пред Министерството на здравеопазването започна нов протест срещу начина, по който се очаква да бъдат разпределени парите за увеличение на заплатите в спешната помощ. Парите да бъдат изплатени незабавно и оставка на министъра. Защото бави парите, при положение, че парламента ги е гласувал тези пари, ги има в наличност, защо бави тези пари и не ги изплаща на хората и създава напрежение и изостря обстановката в центровете. Може ли да излезе да обясни на тези хора, защо примерно този месец в фишовете ги няма парите? Схема за измами, свързани с предоставянето на помощни средства за хора с увреждания, е разбита от Пловдивската полиция и прокуратурата. Измамите са на стойност над 5 милиона лева. Подробности очакваме сега от кореспондента ни в Пловдив, Кремена Данева, която е на пряката линия. Добър ден! Добър ден! В основата на престъпната схема е ефективно създаден медицински център. Специализираната акция на икономическа полиция е проведена в понеделник в Пловдив и в София, където центърът има офиси. Задържани са 7 души, от тях 4 лекари, включително и изчисленият за организатор. Как е действала схемата? Разследващите са установили, че медицинският център е предавал на Националната здравноосигурителна каса протоколи за отпускането на помощни средства, приспособления и медицински изделия за хора с увреждания. Това са инвалидни колички, протези, апарати и други. Касата е превеждала парите, но както става ясно, всички тези артикули не са стигали до хората с увреждания. Всъщност, разплитането на измамата започва след случайна анкета на РЗИ и Пловдив до пациенти от Пазарджик с въпрос дали са доволни от услугите. Тогава те си изненада заявили, че нищо не знаят. Установено е също, че в хода на разследването, че документите са били попълвани от лекарите и заверявани от управителя на медицинския център. Разпитани до момента са и над 300 души, на чието име е имало изписвани помощни средства или медицински изделия. Обискирани са 19 адреса. Работата по случая продължава. От Пловдив, Кремена Данева. Граничната полиция. Близо 40 нелегални мигранти са заловени от полицията рано сутринта на автомагистрала Тракия. Чуждите граждани са били в микробус на входа на София. Предполага се, че са от Афганистан. Задържаният Васил Бошков беше докаран под конвой в Софийската градска прокуратура, за да продължат разпитите, които започнаха вчера. Те са във връзка с твърденията на Бошков, че е бил рекетиран от лидера на ГЕРБ и тогавашен премиер Бойко Борисов и от бившия финансов министър Владислав Горанов. Какво се знае до момента, припомня репортерът Добрина Карамболова. Близо 5 часа не бяха достатъчни на Софийската градска прокуратура вчера да изясни всичко около твърденията на обвиняемия Васил Бошков, че е плащал такса спокойствие на Бойко Борисов, Владислав Горанов и пиара на Борисов Севдалина Арнаудова. На излизане адвокатът на бизнесмена Георги Гатев обясни. Разпитът беше във връзка с основния случай, който знаете, за дадените там 60 милиона лева, който се нарече, че ги предал на министъра на финансите. Бошков е потвърдил, че е дал 60 милиона лева, като е дал и допълнително. Детайли. Не мога да ви дам подобна информация, освен това, че дава показания. Доста от нещата, предполагащото ви ги знаете, горе-долу ги потвърждава с някои допълнения. Не мога да ви дам информация, тъй като подписах декларация да разяснявам материалите по делото. Новина от последните минути. Президентството е изпратило официален отказ за освобождаването на главния секретар на МВР Петър Тодоров от поста и приложените към него мотиви на правителството. Това научи току-що Българското национално радио. Отказът е изпратен до МВР.
Припомням, миналата седмица държавният глава обяви, че отказва да подпише указ за освобождаването на Тодоров и определи мотивите към предложението на правителството за смяната му като изцяло политически и като продължение на, цитирам, пълномащабната чистка в МВР. Русия нанесе нови въздушни удари по Киев, по областта около столицата и по други украински региони. Военно-транспортни самолети пък са били повредени при украинска атака с дронове по летището на руския град Псков, който се намира на над 600 км от Украина. Москва обвинява Киев за най-голямата атака с дронове на руска територия от началото на руската инвазия. Бушуващият в Мексиканския залив ураган Идалия набира сила. Очаква се стихията да удари бреговете на американския щат Флорида с скорост на вятъра над 200 км в час. Още информация от кореспондента ни в Съединените щати Светослав Козловски. Властите във Флорида започнаха масови евакуации на жителите на районите, за които се счита, че ще бъдат ударени най-силно от урагана Идалия, който вилне в Мексиканския залив. Метеоролозите очакват с приближаването му към сушата неговата сила да нарасне до четвърта степен с ветрове до над 200 км в час. Затворени са десетки училища и университети, както и няколко летища и железопътни линии. Губернаторът на Флорида Рон Десантис предупреди жителите на 30 окръга в застрашените райони да се евакуират, докато още е възможно, защото по време на бурята спасителните екипи няма да могат да достигнат до бедстващите, докато тя не отмине. Буря от такъв мащаб е нещо, което до сега не сме виждали в тази част на Флорида, така че вземете съответните предпазни мерки и предупреди Десантис. Очакват се големи вълни в районите, където бурята ще навлезе на сушата в близост до градовете Тампа и Сейнт Питерсбърг. Застрашени от наводнения разрушения от вълните са всички ниски точки от сушата в района на бурята и северо-западната част на Флорида. Не са изключени продължителни прекъсвания на електричеството, които могат да засегнат и съседния щат Джорджия и дори намиращия се на север и Южна Каролина. За новините от Съединените щати и Светослав Козловски. А у нас продължава борбата с огнената стихия в Родопите. Пожарът, който гори вече трети ден между селата Хвойна и Студенец, обхваща над 1200 декара площ. В гасенето се включиха и доброволци от Пловдив и София.